Здравейте! Аз съм Тони и в това видео ще ви разкажа за моите любими продукти през месец септември. Ако се чудите защо обстановката зад мен и около мен е различна, това е така, защото съм при баба ми в Симеоново. Надявам се да нямате нищо против различния бекграунд. Снимам това видео на 1 октомври и не мога да повярвам колко бързо мина цялото лято и колко бързо мина първия есенен месец септември. Вече сме 1 октомври, а сега ще ви разкажа кои бяха любимите ми неща през изминалия месец. Първото нещо, което ми стана любимо през месеца, и това може да звучи малко странно, е самото време. От няколко години насам съм прекарвала есента и месец септември в Виена и не съм знаела точно какво е времето в България. Със сигурност то не е било такова каквото е сега, миналата и по-миналата година, но все пак бях си свикнала с виенското време. За моя огромна радост, както в Виена, така и тук в България, септември месец беше изключително слънчев и това ме зареждаше с много щастие и позитивна енергия, ако мога така да го нарека, защото хем се радвам, че идва есента, хем се радвам, че не вали и не е облачно и мрачно и гадно, а все още има слънчице. И така стигаме и до второто ми любимо нещо през месеца, което е свързано с времето, и това са шаловете. Тук съм избрала да ви покажа един от тях. Той е есенно-зимен шал. Ако не знаете, ето сега ще разберете, че нещо, което аз колекционирам, са шалове. Всякакви шалове за лятото, за пролета, за есента и за зимата. Това лято носех доста от летните си шалове, но те са доста тънки и не стават за сезони като есента и зимата, а моите есенни и зимни шалове ми бяха залипсвали доста. Затова и много се зарадвах, когато трябваше да пренаредя гардероба си и в него вече главно преобладават меките ми и топли есенни шалчета. Показвам ви този, защото не го избрах да нося тези дни. Той е изключително голям, дълъг и е в бял и черен цвят, може би и малко сиво. Много го обичам, защото първо, вижте размерите. Все едно съм се завила с одеяло. Между другото, много приятели ми се подиграват, че аз не нося шалове, а нося одеяла или юрганчета. Те са напълно прави и нямам нищо против, защото ме топлят. Забравих си мисълта. Това беше мисълта. Говорих, че е много... И също така отива с почти всичко, защото бяло и черно, както знаете, си отиват с всички цветове. Според мен шаловете са изключително добър аксесуар и могат да преобразят наистина всеки тоалет. Аз нося шалове по много различни начини. Да, понякога ги нося и ето така. Всъщност съм си мислила дали да не направя видео за няколко начина, по които да носите шалове. Може в случая да са есенни и зимни шалове. Ако това е нещо, което би ви харесало, може да ми напишете отдолу в коментарите. Следващия продукт, който ми стана любим през месец септември, е ето тази книга, която се казва "Покой на ума" или "Постигане на пълно присъствие тук и сега". Изключително интересна книга. Аз съм казвала и преди, че книгите, които чета, са предимно self-help книги или спомагащи израстването на човек, би било то кулинарно или духовно или каквото там може да си представите. Тази книга е много мъничка и кратичка и както може да видите, даже не съм я прочела, почти съм на края на 72 страница. Но книгата е много лесно четиво и за тези от вас, които харесват именно такава литература, я препоръчвам силно. В книгата се говори за това как да постигнем хармония не само в мислите си и съзнанието си, но и в тялото си. И ако може да ви стане още по-ясно, ще ви прочита тук отзад. Има цитат от писателя. "Не можем да се лекуваме само с ума. Мисленето може да бъде продуктивно и креативно, но ако тялото и умът не бъдат интегрирани, нашето мислене в голяма степен е безполезно и неплодотворно." Тик Нят Хан. Това е писателят на книгата и според мен е свършил много добра работа, защото книгата е интересна и изчерпателна. Следващото нещо, което ми стана любимо през месец септември, е ето този глицеринов сапун и по-специално глицериновите сапуни. На люляк, всичко, което мирише на люляк, аз обожавам, затова и него съм си запазила за най-накрая, защото не ми дава сърце да го изхъбя. Но когато бяхме на морето в началото на септември в Албена, както може би знаете, баба ми реши да си закупи много такива сапунчета, глицеринови. Ако не знаете, глицериновите сапуни са много полезни за кожата, не съдържат химикали, направени са от глицерин изцяло и повечето от тях с изключително хубави аромати и оставят кожата много мека и гладка. Вече изхъбих един цял глицеринов сапун, за ръце и тяло го използвам
И сега ще трябва да отворя и любимият ми аромат и да изхъбя и него. Сигурна съм, че глицеринови сапуни може да намерите на много места, както в големи молове, така със сигурност има и малки магазини специализирани за глицеринови сапуни. Следващото нещо, което заобичах през месеца е бебешко олио. Да, знам, звучи малко странно, но още миналата година бях прочела някъде в някой форум или блог, че вместо да използваме масла върху тялото си след баня, е хубаво да използваме бебешко олио, защото то най-добре хидратира кожата и я оставя наистина много мека, каквато е всъщност бебешката кожа. Аз имам много чувствителна кожа, както знаете, алергична съм към слънцето и въобще кожата ми много често и лесно се раздразнява от много неща. Затова и бебешките продукти са нещото, в което аз вярвам и се кълна, защото, както знаете, използвам и други бебешки продукти, използвам кремчета, дори слънцезащитното ми олио за през лятото беше на Бочко, което е фирма за изцяло бебешки продукти, и самото масло слънцезащитно беше също за бебенца. Затова реших да изпробвам и този метод, вместо да използвам крем, реших да се доверя на най-обикновено бебешко олио. И наистина има страхотен ефект. Единственият съвет, който мога да ви дам е, когато намажете тялото си, изчакайте 3 до 5 минути, за да попие продукта изцяло в кожата, защото е чисто олио и наистина, ако се допрете до нещо, може да остане петно. И разбира се, измийте ръцете си добре, за да не оклепате телефона си или дрехите, които ще облечете след баня. Следващия продукт е отново свързан с банята и то е този душ гел на Palmolive. Мисля, че съм говорила за него и преди, не съм сигурна дали съм говорила за синичкия или розовия. Миналата година бях на море с моята приятелка Стаси и тя си беше закупила точно този синичкия душ гел на Palmolive, който аз започнах да използвам по време на нашата почивка. Това, което ми харесва на този душ гел, че има частици в него, които правят пилинг и масаж на кожата, и затова и самата серия се казва Mineral Massage. Наистина миришат уникално, оставят кожата много мека и гладка и правят пилинг, но не от този грубия пилинг, който да правите веднъж в седмицата. Аз го използвам почти всеки ден и не съм забелязала да раздразнява кожата ми, напротив, правя наистина много гладка и мека и миришеща на какво мириш това? На лайм и на някакви цветенца и на мента. Не знам, много хубаво мирише. И последните две неща, които ще ви покажа и които ми станаха любими през месец септември, са свързани с грим. Първото нещо е ето този фондютен на Манхатън. Както сте гледали в изминалите ми видеа и може би знаете, любимият ми през лятото фондютен беше този на Rimmel Wake Me Up и също така на Maybelline Fit Me. И двата фондютена обаче свършиха и мен малко ме мързи да отида и да си закупя втори, от който и да е било вид. Затова реших да се разровя в голямата ми кутия с гримове, където човек може да намери всичко, и открих, че имам ето този фондютен, който е почти неизползван. И за мое огромно очудване той пасна на цвета на кожата ми, защото все пак имам малък остатъчен тен. Но това, което ме изненада, е, че фондютена е много покривен. Аз имам мазна кожа върху лицето и по принцип не искам фондютените допълнително да омазняват кожата ми, а не намирам, че този фондютен прави това. Не пише, че е за мазна кожа, но остава един такъв леко матиращ ефект, но не изсъхнал матиращ, приятно матиращ ефект. И другото нещо, което много ми харесва в този фондютен, е, че има слънцезащитен фактор 20, защото е винаги хубаво да предпазваме кожата си, особено на лицето, дори и през студените сезони, като есента и зимата. Затова, ако си търсите нов хубав фондютен, ви препоръчвам този. И последния продукт е ето този озарител, хайлайтер или осветлител. Не знам точно как се казва думата на български, за очи. Аз започнах да го използвам и за лице, защото все още не съм открила продукт озаряващ за лице, който да ми харесва. Ако знаете такъв или използвате, може да ми напишете неговото име отдолу в коментарите, за да отида и да си го закупя. Този обожавам, може би съм говорила за него и преди в други видеа, но е изключително лесен за нанасяне, защото е под стик форма. Нанасям го обикновено в основата, в началото на очите си и върху нослето си и върши чудесна работа. Също така е доста издържлив, защото го имам от месеци, но интензивно започнах да го използвам през месец септември. Това
Това бяха всички продукти, които заобичах през месец септември. Много се надявам видеото да ви е харесало и да е било поне малко полезно с нещо. Напишете ми отдолу в коментарите какво мислите за това видео и също така ще ви помоля да ми дадете идеи за предстоящи видеа или какво искате да видите вие. Не видеа от Иван Николов, видеа от мен, какво искате аз да направя и какво ви се гледа. За сега имам едно снимано видео с есенен грим, което ще излезе съвсем скоро. Затова, ако имате други идеи, моля напишете ги отдолу в коментарите, за да мога да ги прочита. Не забравяйте да се абонирате към канала ми и да ме последвате навсякъде в социалните мрежи, като Instagram и Facebook. Линкове към тях може да намерите в описанието на видеото, както и линк към всички продукти, за които говорех. Много ви благодаря, че гледахте. Целувам ви, прегръщам ви и до скоро!